25 февруари. Извинения. Трябва да избягваме често искането на извинение. Вътрешната промяна е начинът, по който това може да се случи. Важното е да не се страхуваме да грешим. Хората, които грешат, са онези, които напредват, създават и произвеждат. Да се учим от собствените си грешки означава да сме интелигентни, а ако интериоризираме всяка поука, си позволяваме да развиваме процес на вътрешно израстване. Да се учим от грешките на другите означава да проявяваме мъдрост и така ще избегнем емоционалното изтощение или молба за извинение. За да избягваме да се молим за извинение, ще